Аз съм Васката БГ и днес съм тук с едно ново видео, в което ще ви призная истината за мен и моят канал. Първо, каква е далаверата? Аз снимам на Samsung и скоро ще снимам на лаптоп. Точно така, скоро ще снимам на лаптоп. Чайте, че тук идва буклукчийски камион. Е така, тук ще се скрием и ще пеем пауза клипа, докато той мине. Така, буклукчийския камион мина. Както казах, снимам на Samsung J7. Скоро ще снимам на лаптоп. Така, второ, каква е далаверата? Втората далавера по-скоро. Какво се случи с моя канал? Всъщност аз бях нормално момче, примерно, нищо примерно от моя клас, 3-4 човека снимат в YouTube. Или 5, не знам колко са. И каква беше самото нещо, каквото се случи? Марбос беше първият, който се създаде канал. Но фактически той даде идеята да направим канал. Ние фактически с Марбос сме най-добри приятели, нещо такова да го наречем. Заедно комуникираме, дори като качим клип, представете си, с кефим за 10 абоната, защото още не знаем какво представлява YouTube, защото се няма на телефон, естествено, и така, примерно готови 10 абоната не може да стане така. Истината е, че той първо предложи да направим моя канал и естествено и неговия канал. Той първи създаде неговия, обаче аз първи качих клип на моят канал. Или мисля, че беше той, сега ще минем от тук. И фактически след съответното правене на тези два канала, неговия и моят, и понеже... тук е задена на улица. Понеже... най-добри приятели, за всеки клип буквално си коментираме, говорим, гледаме, споделяме и всичко, което можем да направим. И оттам идва и самата далавера за общият канал, който направихме. МБГ и Васката, мисля, че се казваше, ама не съм сигурен, МБГ и Васката БГ се казваше. Съответния канал можете да влезете и да се абонирате за него. Мисля, че в него ще снимаме скоро клип. Аз следващият ми клип основно ще бъде в каналът на... Той ще бъде кратичък и ще бъде в каналът на МБГ и Васката. Ще минем от там и ще спра на пауза клипа, защото тук идват коли. Така, след това... Следващото признаване, така да го наречем, аз с моите други приятели геймари, това е сега най-задавания въпрос в момента, с другите мои приятели геймари, не геймари, просто хора, които снимат в YouTube с моите приятели, този е най-питаният въпрос от тях. Да, вие влизате в коментарите и нищо не ви пише, обаче те не е за това, примерно аз се срещаме тук, примерно пред мен е Марбос. Нещо такова, че като сме срещали примерно в училище и тогава ме питат за нещо. Как събирам толкова абонати? В смисъл, не е един приятел, има 900 абоната. Мастер Попино, повечето от вас го знаят. Той има 900 абоната. Окей! Обаче, като говорим примерно за Георги Георгиев GG, или пък за Георги Ангелов, или пък за Марбос, или пък не знам още за колко хора, като говорим за тях, като става въпрос за тях, как събирам тези абонати? Някои от тях ги прося, някои от тях пък просто е така ги събирам. В смисъл, 2-3 абоната, примерно съм помолил някой да ми се абонира. От другите не съм молил никой. Те ми са ми се абонирали, явно някои хора ме харесват, което много искрено благодаря. Скоро ще има спешъл видео за 20 абоната, мисля, че не съм сигурен. Извинете, че се кифа за 20 абоната, просто не съм очаквал, че някога ще имам примерно 20 абоната или 10 абоната или поне 2 абоната. Мисля, никога не съм очаквал, че снимам клип в YouTube, ама ето заради Марбос снимам. И Марбос, много ти благодаря, ако гледаш този клип. Вече съм в YouTube заради теб. Така сега. Така. Следващата тайна, която паза, е следната. Игрите, които аз играя и Марбос, мисъл, когато...
Вижте, тук има плочки. Извинявайте, когато, примерно, аз снимам клип и след това Марбо снима клип. Това е защото не знам какви са тия съвпадения, обаче аз измислям на какво снимам и той също време мисли за същото. Когато аз снимам клип, примерно един от последните ми клипове на Робер и Боб, той също снима клип на Робер и Боб, обаче той снима два, снимах един. Единият му беше просто Робер и Боб, другият му беше спешъл видео за 10 абоната. И истината е, че следващият ми клип ще бъде на Робер и Боб. Точно така, повечето от вас, които гледат това видео, мислиха, че следващото видео ще бъде на Clash Royale. Обаче не, следващото видео ще бъде на Робер и Боб. Така че ако гледате това видео, според това, ако не гледате на лаптоп и не знаете кога е публикувано това, съответно следващият епизод след този клип, който сега снимам, следващият епизод ще бъде на Робер и Боб, да си знаете. Следващото нещо е, коя ми е любимата игра? Това е много задавам въпрос. Не в коментарите на някои клипове, а по принцип много задавам въпрос. Коя ми е любимата игра? Clash Royale. Clash Royale ми е любимата игра в момента. Ако считаме по това, коя игра съм играл най-много, може би Clash Royale. Но все пак пишете долу в коментарите на коя игра искате да играя, защото не пишете в коментарите и това не ми харесва. Така, тук. Докато подминем. Сега ще отидам точно на място, вече много крача. Отиваме на място, където Георги Георгиев Джиджи играе футбол, да го намерим там. Не знам дали... Като че ли го чувам. Парон. Такайте. Ето го Георги Георгиев Джиджи, вие не го виждате. Да, Георги Георгиев Джиджи там. Спрямам паза клипа и после ще обърна камерата, за да ви го покажа. Трябва някак да се промъкнем, без да ни видят. Те май не видях. Това стана по-скоро като приключенско видео, не като самата делавера за моя канал. Ето ги. Още няколко човека ритец. Се тая. И мисля, че това ще бъде за днешният епизод. Надявам се ви е харесал. Извинете за фактите, които ви казах. Просто нямаше как да не ги споделя с вас, приятели. Надявам се ви е харесал този клип. Ако искате да гледате влога, който ще кача в неделя, оставете палец нагоре, абонирайте се, за да не изпуснете всички клипове и влогове, които аз снимам. И приятен ден!